И сега да ви представя, аз съм чалдата, това е Лоу. Ски... Какво е? Ски бе такъв стат само хора. Ски тайтен билдо. Пак ли си снимаш, бе? Да. Тук има бутоните, бе. Ево снимай, бе, ево, бързо, бързо. Снимай се само, бе. Аре, бе. Вижте демиджа. Вижте как тя шмакилнат заради тъпата камера и тъпе яйцо. Да, тук сте много. Разбира се. Сега взимам буфовете. Сега отиваме да взимаме барона. Някой ма бие. Най-добре в играта. Какво му прави, бе? Ти бе народа. То тъпак взима сам барона. Не мога ми свали кръв. Какво вика? Против действие. Ей, скин, най-якия скин, какво вика? Просто на гази. Е, тук има един балъкис, къде е само, нали, така говори. Какво да вика, хора? Човек без работа. Как ти тя? Майстор. Човек без работа. Майстор в умира. Чувърка там нещо по телевизора. Правят телевизор, защото това има как. Да е като теб. Сега вземем едно Infinity Age. Няга, време се снимай с фрапс. Ей, как ще ги размажа? Напри си монтаж с фрапс. Сега като го вземат то Infinity Age и направо шакрита мивки шалепа пушки. Гледайте какво става. Гледайте какъв денчо. О, гледайте какво става. Да, гледайте. Гледайте какъв стата. 16-4, нема добро, бе. Гледайте, сега как ще ги взимам. Аре, бе, бързо ела. Бързо ела, че се цепа с някой. Цепи са това. И съжалявам заради тъпи яйцо свършва клипчето до тук май. Разбирате ли ме? Най-нагло. Чак било нагло. Може най-наглия начин. Той ми леко, че аз съм бил тъп. Виждате ли? Та той спас приятелката ми и се капа с нея. И с баща е. Ау, Така. абе дай му една цигара, бе. Майче генцата ще ни осъди тук. Това не вярвам да го кача в нета, ама. Аз няма да ги заповядам. Да? Няма да ги позволя. Що? Предполагам, че не бих. Таун. Легендите за само Бин Ладен. Но, Играта пак е снима обаче, дай бе. снимай как трябва. Ето ще Шевелкото играе на тъпата игра. Тъпата игра, с която ги кърта, Значи разбирате на ли? League of Legends, Господ да я убие тази игра. Защото той не може да сваля, разбирате ли, хора? А тук един нуб ми стилва всичко, какво види. Ако ме разбирате. Какво искам да кажа? Там някакви тъпи статуи са кефи като нормален. Детска радост, погащи. Някой да изкорми, само това знам. Изкорвам!